сега след обяда. Надявам се, че сте подкрепени и готови за нов транш полезно съдържание. Започваме следващия си панел, в който искам да поканя на сцената съоснователя и управител на Plana Solutions. Вашите бурни аплодисменти за Чудомир Моневски. Заповядай, нашите диванчета от Мебели Мондо, които са толкова удобни, че най-вероятно и публиката иска да дойде тук при нас. Потвърждавам. Ти си за пръв път на нашата сцена тук в Стара Загора. Надявам се, че градът ти харесва и ще продължавате така да участвате при нас. Много се радвам, като виждам нови и нови компании, които идват в града и се запознават с бизнеса тук и с хората. За първи път сме на ваша конференция, така е, но с Стара Загора ни обвързват много приятелства и партньорства. Последните 4 години имаме партньори в града, а пък освен това и по спортна линия идваме на маратон всяка година тук. Ето това е, много готино. Много се радвам, надявам се тези неща да продължават да се развиват в тая посока. Аз бях си подготвил тук някои въпросчета, обаче честно казано, след лекциите, които минаха по-рано, предлагам да започнем да отговаряме на някои неща, които колегите набелязаха, може да са интересни, може би пък и тъй като и във вашия бранш станаха някои теми, се отвориха, може би имаш някои коментари по някои въпроси. Ако искаш да ти дам думата да набележиш и ти, както колегите по-рано, какви изводи си извадихте тази година, какви бяха проблемите на клиентите най-вече и каква е тенденцията, която очакваме в бъдеще. Аз ти благодаря, че ще тръгнем по съвсем свободен път, защото за мен тези конференции ще бъдат полезни единствено ако даваме някаква добавена стойност. Тя е чисто с практически примери. Темата ни е ERP, да кажем се пак на хората, ако някой не е разбрал, ще си говорим за ERP, което идва в дневния ред на онлайн търговията, чак когато бизнеса вече леко тръгне и проходи, има вече някакви обороти и започва да се задъхва с обработката на поръчките, обработката на информацията, склада, покупките, доста са темите, които може да си говорим. Като проблеми дублираме се абсолютно на едно ниво сме. Всеки стартиращ бизнес, всеки човек, който започва пътя си в дигиталния свят, има такъв един праг, който трябва да премине и да почне да гледа на тези всички технологии като полезни. Така че да ги приеме, да учи и да насочва бизнеса си в тази посока. Всъщност, един от колегите каза, че едно от условията, което той вижда при успешните проекти е, че главните менеджери на фирмите участват в тези проекти. Потвърждавам, подкрепям и това е нещо, което ще ни изнесе на следващ ход. В България ние работиме на принципа, ако управителя и шефа каже, трябва да се свърши. На Запад не е така. Големите корпорации, те са няколко поколения бизнес след тях и всъщност нашата идея изобщо на тази общност, която правим и тук, е да караме бизнеса ни да отива като големите, да правим нещата като големите. Може ли да кажеш горе-долу, защото знам, че в публиката има компании, които в момента не ползват това решение, а може би са вече за това решение или пък скоро ще бъдат за това решение. Какъв е етапа, в който една компания е озряла за ERP? Аз се шегувам с моите партньори и с нашия екип, че в момента, в който ти си регистрираш фирмата и вече имаш счетоводство, ти вече можеш да ползваш ERP. Има една тенденция, преди малко и на обяда си говорихме с други колеги, фирмите на изток, така да кажем, и на развиващите се пазари, тези, които 70-те, 80-те, 90-те години не са били толкова напред, всъщност те в момента използват все по-силни технологии, все по-високи технологии, все по-нови технологии, за сметка на колкото по-на запад отиваме, ние сме някъде по средата, но ако върнем още малко назад темата от днеска Германия, в Германия винаги там софтуера и данъчната система е толкова сложна и проблематична за ориентация. Българската е по средата, да кажем в една Кения, където имахме досег скоро, там са премахнали касовите апарати. Там техния НАП има отворен софтуер, който е изключително качествено написан, предлага на малките фирми достъп, те могат да си продават през абсолютно безплатно ERP, така да го кажем,
а пък за по-големите се интегрират с това нещо и те не подават ДДС дневници, няма комуникация. Изобщо правиш продажбата, НАП веднага знае за какво става въпрос. Така че изнесох се малко от темата, но ERP-то е момента, в който ви става трудно да обработвате 20, 30, 50 пратки на ден. Става ви трудно през каквато и платформа да работите, да управлявате разплащанията с куриерските компании. ERP-то идва полезно, когато вие решите да продавате нещо, бизнесът, разбира се, вече върви и искате да автоматизирате покупките. Защото това е нещо много важно, на което ще акцентирам, кога трябва покупка. Има някои бизнеси са на дропшип сценарии, както си говорихме, други са на fulfillment, т.е. държат налично и продават само това, което е налично. Тенденциите са все повече онлайн магазини от високия сегмент да продават на прогнозно количество. Тоест ти си генерирал заявката към твоя доставчик да си купиш стоката, която продаваш. ERP системата това го разбира, вижда го, дига автоматично количествата в сайта и ти можеш да продадеш нещо в аванс. И докато стоката ти пътува, ти вече можеш да си я продал. Естествено, говорихме си разплащания, срок за доставка, нали? Това са все неща, които всеки един търговец ще удари този лимит, тая граница на възможностите на работата си, ще трябва да се интегрира и да въведе някакво такова решение. Още нещо да кажа по темата за автоматизацията на покупките. Нещо интересно, което е буквално от последните месеци при нас. Имаме проект, в който освен, че покупката се генерира от ERP-то, давам го като пример, автоматично системата може да направи разплащане към този доставчик. За целта използваме системата, вероятно мога да го кажа, на Payhawk. Те са наши партньори също. Така че автоматично, освен че се разплаща тая доставка, която търговец чака да му пристигне стоката, автоматично му се осчетоводява и разплащането в счетоводството. Тоест тук последната нишка на ERP системата, след като оправиш склада, продажбите, куриерите и целият процес вътре, осчетоводяването. Защото в крайна сметка всичките неща, които правиме, ги правиме за капитал, а капитала се управлява в счетоводството. Да, т.е. може би това още повече се усеща, когато има големи такива пикове някакви, като сега черни петъци, които идват. Може би помощта на една такава ERP система е много по... Черния петък не е ли за застояла стока? Ами не знам, всеки го прави по различен начин, не съм много ясно. Аз не знам, що се случва все още, честно казвам, защото ми изглежда сякаш търговците решават, че един месец годината искат да продават с минимална печалба. И всички са се разбрали, всички няма да печелим този месец, това е супер. Един от големите онлайн магазини в България, той беше пионер в тая неща още 2016 година. Всъщност, той казва, ако аз имам нормален документооборот, ако на мене процесите ми върват и текат плавно, и аз имам регулярния брой поръчки, да, ще направя черен петък, за да изчистя някои неща, които са ми на запас и ми стоят по-дълго време. Но за да можеш да достигнеш този капацитет, на тебе ти трябва опция да регулираш полезните ти продукти, да знаеш какво трябва да продаваш, как да го продаваш, кое застоява, кое не застоява. Тоест тогава идва складовия менеджмент на онлайн магазин. Между другото, тук точно това нещо ми напомни едно интервю, което много ме беше впечатлило преди време в Капитал на собственикът, поне тогава, сега не знам дали е същия, на ресторанти Хепи. И то беше точно от времето, когато той беше решил да отваря Хепи в Лондон. И те го питат хората, ами хубаво, виж, искате да отворите Хепи в Лондон, само че локацията, която сте избрали на Лестър Скуер, предишният ресторант, който е бил там, е TGI Fridays, които не са успяли да направят рентабилен ресторант там. Веригата TGI Fridays, не съм запознат, но сигурно има хиляди ресторанти в Щатите. А пък Хепи, нали, не могат да се сравнят с тях, въпреки че тук в България са сериозна верига. И го питат, нали, как имате самочувствието, че ще направите печеливш бизнес. За той беше казал, аз първо вика не целя, вика там да има печалба. Нали, аз съм напълно осъзнат, че това нещо може да не е на печалба. Моята цел е да сме на нула там. Защото за мен това е репутационен ход. Аз искам да покажа, че Хепи е франчайз, все пак да имаш локация
локация на пъпа на Лондон, това е много сериозна заявка. Но те го питаха, да, но даже да искате да сте на нула, това е много така сериозна заявка пак. Нали? Дори на нула да искаш да излезеш, нали? Там е предизвикателство. И той каза нещо, което го помня и до ден днешен. Каза, аз съм 30 години в ресторантьорския бранш. И освен, че се занимавам в този бранш, аз много събирам данни от това, което правя и ги анализирам тия данни. И благодарение на това имам самочувствието, че мога да менажирам добре процесите и да направя един рентабилен ресторант, защото ако сега казвам и кажете какво ще бъде времето в София, аз мога да ви кажа колко пилешки пържоли ще продадем в ресторанта в Младост с точност до 2. Представете се само за каква прогноза става дума и ето точно това за ERP-то много ми напомня на този разказ. Брутални са. Значи това, което имам като личен опит с тях, защото не им познавам бизнес модела, този начин да мотивираш хора и този начин да предлагаш услуга на всички места, на които ти имаш локация, е наистина брутално. Бъдете сигурни, че за това нещо стоят наистина много числа и много автоматизации и ERP система отдолу. Така че това е напълно нормално. И още нещо по темата. Мислих си, нали, той човек има целият този опит, направил го е всичкото това нещо. Една от така тенденциозните теми на Запад напоследък е предаването на бизнеса през поколенията. Нали, ние в България ще имаме успешни предприемачи. Те първа ще има. Виждам тук децата, които помагат с организацията и виждам в очите им, нали, че те ще го имат тая светлина. И всъщност изключително важно е ти да си подредил процесите, да си дал ноу-хауа, да си направил системите и всичко това нещо с мисълта, че то може да работи 20, 30, 40 години. Каквато и система да си сложиш на някакво базово ниво, ти ще можеш тия години да ги постигнеш по един или друг начин, но за да можеш да ги предадеш на следващото поколение, имаш нужда от такъв тип системи. Между другото, тук ми напомня преди време бях гледал една статистика, че поради изборите, които бизнесите правят глобално, общия живот на бизнеса е намалял. 60-те години е бил някъде 62 години средно живота на един бизнес. В момента е около 12 години и се очаква в следващите години още да спада. Просто защото като че ли повече се говори за това как да създадеш нещо, което да го развиеш до някакъв момент да го продадеш. Никой не мисли за това, което ти казваш, да създадеш нещо, което да е устойчиво във времето. И мен за това винаги ме впечатлява японската култура, където нали, има бизнеси, които половината от най-старите бизнеси в света са всъщност в Япония. Точно защото там разсъждават на това не в момента какво ще направим и как да изградим една система, която нашите внуци, правнуци, праправнуци, там най-стария, аз на други събития съм го споменал, най-стария бизнес, който съществува и до ден, е един хотел, който е основан 705 година. Това е малко след България. И той до ден днешен съществува 52 поколения хора го движат този бизнес. И е впечатляващо това нещо. И наистина аз много заставам за това да се гради нещо устойчиво, защото моето вярване е, че такъв устойчив бизнес той би бил полезен на всички, които имат допир до този бизнес и хората, които работят за бизнеса и партньорите, които партнират с този бизнес, клиентите на бизнеса също. Това е със сигурност начина, по който ми се иска да виждам и в България нещата да се развиват в бизнес отношение. Но ние сме млади в това отношение. 30 години ние сме още бебета, прохождаме те първа. Нямаме ги тия все още усещания. По средата сме, да. Така е. Много се надявам наистина всичките тези млади хора, които стартират сега, да го правят наистина с поглед така, да не е само за 2-3-5 години напред или да знаят, че живота е просто по-дългичък и че и след тях има нещо. Тук ще питам един малко лайфстайл въпрос, не е свързан с ERP системи, обаче много ми стана интересно. Как решихте вие да се занимавате с ERP точно? С няколко думи, ако разкажеш историята, би ми било интересно, надявам се на нашите зрители. Ами, аз всъщност трябваше да завърша университет някъде около 2009 година, което не ми се случи, защото много рано започнах да работя. Заедно с брат ми имаме туристическа агенция. И в този път, във времето, някъде около 2012-2013 година, всъщност ние осъзнахме, че на нас ни трябва ERP. Минахме през най-различни варианти, интегрирали сме си и сме се занимавали по най-различни начини
как да внедрим и какво да внедряваме. И след като го внедрим, то върши ли ни работа. Като в един момент стигнахме до там, че това, което се предлагаше на пазара, не отговаряше на нуждите ни, не отговаряше на тенденциите на Запад. Защото когато има интернет, ти не можеш да не гледаш какво се случва там. И открихме една платформа, която много ни допадна. Намерихме си партньор в Сигнергия, с който успяхме да я внедрим първо в нашия си бизнес, после в неговия бизнес. И някъде 2015 година започнахме да работиме с клиенти. Значи вие сте го минали този процес и знаете от гледна точка на клиента за нуждите. Какви са добрите практики за интегриране на такова ERP? Да кажем бизнес, който все още не е там, но в момента започва да озрява за това решение. Какво бихте го посъветвали? В нашата държава и партньорите, с които ние работим, сме имали най-различни ситуации. От това да дигитализираш компания, която пише фактурите си на хартия, до това, нали, да дигитализираш пък компания, която е с 30 години опит в сферата, която работи. Предизвикателствата са много, но основните добри практики и това, което трябва да се наложи и нашия екип се опитва да го прави, е навсякъде да имаме задание и документация. Това са две изключително важни думи, за да може това, което и ние сме свършили, от срещната страна иска да направи, то да остане във времето. Да може да се ползва дълго, да има документи. Трябва нещата да се документират по някакъв начин. Да, с правилно задание се изчиства възможността, нали, да се правят грешки и така и двете страни са удовлетворени накрая. Остават се вратички за гъвкавост, разбира се, когато има нужда от нещо допълнително и когато във времето се налага нещо допълнително. Обикновено хората, които, да кажем, бизнесите им рязко скачат или имат бърза нужда от някакво решение, те много добре напипват темпа и те са по-мотивирани да го правят. От другата страна, нали, когато ние сме, как да кажа, ние сме активната страна, тогава нещата се случват по-трудно и осъзнаваме и самия пазар тук се моделира по тази методология. Всеки озрява за това решение в някакъв момент. Аз докато ти задавам следващия въпрос, си говорим, да напомня на гостите, че могат да задават въпросите в слайдо и да можем да ги дискутираме тук на сцената. На мен ми се иска да повторим един въпрос, който по-рано обсъждахме с други лектори. Как виждаш бъдещето? Имаш ли някакви опасения за бъдещето? Говоря за краткосрочното бъдеще, което предстои и какво мислиш, че ще се случи от тук нататък? Аз нямам никакви опасения. Смятам, че във всяко едно поколение, откакто света съществува, са се случвали всякакви пикове и спадове на историята, на войни, на икономически кризи. Ние самите, които сме тук повечето, нали, в нашето поколение, сме видяли какво ли не. И се шегуваме често, че не може нещо да ни изненада. Така че каквото и да се случи, човек ще се адаптира. Ако човек е гъвкав, не го е страх от промяната, винаги може да намери начин да излезе от всякаква ситуация. Супер. По въпроса за така дискутираното AI навсякъде, как виждаш бъдещето на AI в ERP системите и вие вече направили сте някакви постъпки за използване на такива модерни инструменти и по какъв начин дават някаква добавена стойност? Ние дълги години сме на ниво автоматизации. Това, което споменах за примера с автоматичната покупка, автоматичното разплащане, това са неща, които решават счетоводни казуси, които са много дълбоки, нали, много професионални, много стрикни. И осъзнаваме, че AI е нещо, което ние вече ползваме в ежедневието си. И ние като компания, вероятно и всички и наши партньори, и наши колеги, имаме идеи, като за нас една от силите на изкуствения интелект е в това той семантично да може да разпознава някакви неща. И често си задаваме въпроса защо трябва да го използваме. Има един единствен отговор и то е ефективност. Където и да се насочи силата на изкуствения интелект, там трябва да се спестяват пари. Тоест ти да можеш да замениш едно решение, било то човек, било то някакъв процес или било то цял екип, с нещо, което да може да работи вместо това.
докато сме на темата на намаляването на оперативните разходи, как една ERP система може да помогне за намаляване на оперативните разходи, примерно в една омниканална електронна търговия, чрез обединяване на данни от различни платформи за продажби? Има много добър пример. Той е наш партньор, който се занимава и с fulfillment, и с друг вид бизнес, и с куриерски услуги. Тоест многодейностен. Всъщност всичко това се оркестрира от едно място, от една ERP система, в която ти можеш да зададеш към кой канал на продажби какво да се публикува, в кой канал на продажби какви ценови листи да се управляват, в кой канал продажби какви наличности да се визуализират, какви начини за плащане да се използват. Много зависи, стратегиите са различни. Включително имаме интересен пример с интеграция на доставчик, който интегрирахме наш партньор с негов доставчик, който е основополагащ, т.е. целият му бизнес се гради около този тип доставки, в който нашия партньор не поддържа складова наличност. Той в живо време получава в ERP системата си наличностите през API интеграция с неговия доставчик и в момента, в който постъпи поръчка за някоя от тези стоки, моментално се прави през API-то поръчка към доставчика и всъщност тук се спестяват, освен разходите за склад, се спестяват адски много разходи за доставка и за какво ли не. Това малко дропшипинг на стероиди. То си е дропшипинг класически. Между другото, ето сега тук ще вметна защо толкова обичам този интерактивен подход на взаимодействие и на въпроси от публиката, защото ние хубаво си говорим тук с някакви термини на сцената, защото някак си ги знаем и някой път изпадаме в тия полемики, обаче тук ни задават въпрос хората какво е ERP. Ние може би с това трябваше да започнем от начало, ние започнахме да говорим за това как ERP-то е полезно. Може ли да се върнем сега няколко стъпки назад и да отговорим, защото аз после ще отговоря на тези, които не знаят какво е CLV, защото и в предната презентация се употреби. Колко от вас знаят какво е CLV? Добре, значи ще го обясним след това и това. Аз много благодаря за този въпрос. Старая се във всичките ми и имейлите, които пиша, и разговорите, които водя, да си говорим на възможно най-чист български. Опитвам се да не правя заместители на думите, които използвам. ERP е една абревиатура Enterprise Resource Planning. Хубави български думи. Да, прекия превод е планиране на ресурси. Няма да изпадам в детайл, в Google пише откъде е терминологията и къде идва. В България няма пряк превод, но това е система, софтуер, в който се централизират всичките операции на една компания и се оркестрират всички процеси вътре в нея. Звучи страшно сложно. Както и ти спомена по-рано, имаш счетоводство вътре. Пишеш фактури, с две думи. Пишеш фактури и purchase ордери. И както при вас, даже не само ги пишеш, автоматично ги изпълняваш. Горе-долу е това, да. Добре. Да, аз много благодаря също за тези въпроси, защото наистина насвалят разбираме, че има някои неща, които трябва наистина да ги обясняваме, а не да ги говорим само с терминология. За връзка с CLV означава Customer Lifetime Value. И какво говорихме тук на сцената по-рано, че когато се изчислява, когато имаме данни и можем да изчислим колко е средната поръчка на един наш потребител и колко е това CLV, т.е. неговия lifetime value за компанията, защото много от тия потребители започват да са възвръщаеми потребители, да пазаруват редовно и съответно можем да кажем, че в живота на този потребител, докато е наш клиент, той достига до, както Бисер мисля, че беше казал, за една компания 450 лева му е CLV-то, т.е. в живота на един потребител за една компания той е изхарчил толкова за покупка на тези продукти. И така може да се валидираме дали acquisition, или такова пак българска дума използвам, придобиването на един нов клиент не излиза скъпо по начина, по който го придобиваме, или всъщност дори първата продажба да ни е малко на загуба, всъщност се струва, защото в цикъла на живот на този потребител, докато ни е клиент, той многократно ще избие този разход. И за това фактически е много полезно да се гледат и тези параметри, като това какъв е
целият период на потребителя. Трябва да им намерим български преводи. Да, аз точно това казвам, че когато си говорим много често в нашите среди и те някои думи почват да стават така често използваеми и забравяме. Аз за това исках такъв по-формат отворен, за да могат хората да ни задават истинските въпроси, които в момента, ако се сетиш и ги зададеш, ние ги отговаряме на сцената. Ако мине време и тя конференцията минала, половината работи не сме ги разбрали. И тук има още един много хубав въпрос. Всеки бизнес е различен, счетоводните процеси и те. Как се адаптирате към това? Ще ви разочаровам, счетоводните процеси не са различни. Всъщност счетоводството е нещо много сухо като материя, измислено много отдавна. Вече процеса, който стои, дали си пишеш фактурата на ръка и я преписваш в счетоводството, или имаш някакъв тип автоматизация, която ти помага, било то за фактури или за банкови извлечения, или за каквото и да става въпрос. Вече е малко като колите. Нали, ERP-то, един предприемач ми казва, какво е това ERP? Дайте си пише фактурите. Нали, въпрос на някакво усещане и на хората, които го ползват. Тоест, като знаеш формулата, ти фактически можеш да го и автоматизираш. Винаги можеш да го автоматизираш, винаги можеш да оптимизираш, винаги има какво да подобряваш и това е един процес, който не приключва. За голямо съжаление, днеска времето така бързо върви и ние тия 20 минутки ги минахме като маратона, на който идваш в Стара Загора, само че малко в спринт вариант. Смятам, че благодаря за тия полезни неща, които сподели. Все пак имаш ли някакви заключителни думи, които искаш да кажеш? Искам само да ти благодаря за поканата, защото за нас е важно да получаваме такъв тип валидация и се надявам да се виждаме и за бъдеще. Абсолютно. Аз много се радвам точно да развиваме в Стара Загора, благодарение на нашите партньори, благодарение на община Стара Загора, да докараме все повече компании в града и да бъдем някакси медиатора на това да се случват някакви бизнес отношения и даже на тези наши събития най-много се радваме, когато различни партньори и лектори се вземат връзките и има после последвало. Ще ползваме пак чужд термин. Такава buzzword, дума, която е добавена стойност. Всъщност това дават тия конференции. Благодаря Абсолютно. И аз много благодаря за участието.